Сега да видим тук колко са Apple хейтерите. Дорал! Да си критирам ламарината. Сега супер отворената част на тето. Отиваме в черната страна на затворения хард. Тук е много, много, много затворено. Никой не може да пипа да той процес отчета и към тези, защото пажината ще е много по-груден, отколкото на японца. Така, какво съм подготвил за днес? Значи едно въведение в iOS. Първо искам да кажа, че презентацията е насочена за начинаващата част, а не за хардкор програмистите. И Swift. Swift е едно ново нещо, на което всъщност аз уча в момента. От няколко месеца, както изкараха първите пети. И така. И усправят нови неща. Естествено. Apple вече имат език за програмиране, бе, човек. Спорим и това. Некъде си ума. И сега идва време да ставате едни ябълкови мички. Който иска, разбира се, който не иска да си ги с андроида там. Роботи. Какво ви е необходимо? Започнете да пишете в великата платформа iOS. Черната страна на ябълка. Mac. Препоръчително. Значи, може да започнете и на някаква виртуална машинка. Има пачнати VMware Workstation-и. От VMware на Ситуди. На които върви OS X. И може да се подкара Xcode и да започнете да учите по-елементарните неща. Xcode, разбира се. Това е идеята на Apple, което се сваля безплатно, подчертавам безплатно, от App Store. Напълно безплатно. Така, който иска да си билдва творенията на една машинка или на друга машинка, трябва да си плати един девелопърски акаунт, който е $99 на година и ви позволява вече да може да билдвате апликациите си на телефона, и тества се и вече да ги дистрибутирате в App Store. Ето така изглежда Xcode, аз ще покажа на живо какво става. Структурно иде User Friendly. Това да се чу. Какво ценно има? Значи има супер много инструменти за тества. Май батерията. Я размени микрофоните, защото на тая май батериите умряха. Има. Инструментите за тестване са много добри. Това е малко по-старичък скриншот. Е, явно не е от мъзе. Няма да има еполекция. И това ще викам по-силно. Ето с Windows. А, така. Чуваме се. За ся? Не, а? Има. Има инструменти, които са много полезни. И можете в реално време да видите апликейшена как се държи на съответния девайс, за който сте го написали. Как използва батерията, как яде батерията. Процесорно. Значи, това беше много полезно и все още е полезно. При по-старите версии на iOS, преди 5.4.3 и надолу, когато нямаше Automatic Reference Counting и паметта трябваше да се освобождаваме ръчно. Всичко е безплатно отново, правим. Така, едно кратко въведение в iOS. Това са така наречените вюта, като в Android-а. И тук има Action Sheet-ове, Collection View-та, който има iPhone, ги е виждал и знае, Image View-та, Web View-та, Navigation Bar-ове, Picker View-та, Progress Bar-ове, Tab Bar-ове, Tab View-та, Text View-та и така нататък. Всичко, което ви е необходимо по интерфейс гайдлайна да си направите проекта на вашата апликация и след това да оживите. UI контролите. Имате бутони,
data пикари, page контроли, текст филдове, слайдери, степери, ето това са степери, свичове, сегмент контроли и така. Това нещо има един много добър гайдлайн, който може да споделите, да прочетете и да разберете как трябва да бъде построена апликацията, защото и за неточност в интерфейса връщат апликации от ревю. Миналата седмица ми върнаха за цвят на бутон. Защо е жълт? Не може. Син, добре. Да, съвсем сериозно. Фреймворци. Това са набор библиотеки и така нататък, които може да използвате. Това са фреймворци, които са Apple, Core Foundation, UI-кита, Core Data, Core Location, Core Video, Media Player, Core Text, Part, Social Framework, с който съм подготвил едно пример, че да ви покажа после, и Metal. Някой знае ли? Low-level access за 3D. Това е нещо... Да, да. Което... OpenGL е... Какъв беше стария начин за писване на апликации? На какво се пише? Какъв един страшен език. Който изглежда... Флаши ли? Очевадно. Супер страшно. Много страшно. Така са ги измислили. Objective-C какво е? Предполагам повече случаи. Колеги знаят. Това е един супер сет на C с синтаксис на Smalltalk. Направен е. Мисля, че 97-ма година в компанията на Стив Джобс, Next, когато той излиза от Apple, те създават този език и започват да го налагат. Това е версия 2. Обаче всеки като го види този език, какво се случва? Спираме! Това е стрес. Значи... Преди няколко месеца Apple обявиха официално новия си език за програмиране, който се казва Swift. Той е разработван 4 години в секретните лаборатории на Apple. Не ето този умен човек. Мой набор. Който има много голям принос в нещата за разработката на Apple. По принцип, Крис Леснър участва най-важното, което е направата на компилатора на VM-а, което вече от iOS 5 насам се използва за компилиране. И той е team lead на разработката на Swift. Кой е Swift? Е, това е. Там ние страшните работи вече. Прилича на JavaScript, да. Да. Вече всички web девелопери казват алелуя, дойде великото нещо. От какво е вдъхновено? JavaScript да се учи. JavaScript. Малко basic. Фу, вижу. Какво казват Apple за този език? Че бил по-бръз от Objective-C? Може. Аз си гласен, но... Може да стане. И дано стане по-бърз, защото сигурно след известно време ще ни карат да пишем всичко на него. Предполагам, че до към 4-5 години ще се наложи тотално. То разбира се, не мисля, че ще свалят и Objective-C от начините за разработка. И като... Той си просто основен език. Какво ни дава, какво е новото при Swift-а? От TextCode 6 излезат тези хубави екранчета, които се наричат Playground-и. Тук може да си тествате код Live, да видите какво се случва, без да
компилирате и да ерънвате на симулатор, компютър и каквото било, че ви покажа това по-късно. А то как го прави? Компилира on demand или е скриптов по природа? Не, компилира on demand. Окей. На какво казваме? Чао. Какво погребваме? Не е по. Про е два другия. Май батериите са. Ети на батериите. Значи забравяме красивите квадратни скоби. И точките за петайта в края на реда. И то микрофон на начало. Нямаме други батери. Е по-много харче ток, не е. Точката и запетаята в края на реда. Обаче, точката и запетаята остава да се използва. Къде остава да се използва? Може да направите, ето това е плейграундчето. Тук може да направите така. Много ви е жал вече за точката и запетаята. Супер много ви е жал на някои хора. Може да направите така. Тук може да се използва точно така. Значи не е съвсем умряло. Като го пишете на един ред и искате след това да добавите. Искате след това да добавите още някаква функционалност, може да го разделите просто, за да е на един ред с точки за петая. Ние че това нещо. Работи. Епо? Той джава скрипт, ако е джава. Ето и така работи. На това пише, че няма никакъв. Няма да бъде. Няма никакъв. Така. Значи с изключение на дефинирането на масиви. Това е ясно, че там не може без скоби. Какви са key point-ове? До сега в Objective-C имахме два файла. Header файл и Implementation файл. Тук вече е един файл. Няма два. Това е всичко се прави в един файл. Сайза е редуциран, т.е. намален. Което е окей. Просто няма да се чупите пръсти да пишете много копи лично. Swift Auto детектва Data Type. Какво значи това? Както сещате се. Е, пишеш лава вместо име. Не, това. Типа на променливата. Това е детектва сам. Дали е стринг, дали е интиджер. Дали е дало, което е детектва. Значи казахме за точката и за петента. Скобите си използват. Ето така изглежда. Променливите. Фаст. Отгоре. Цени по дълги начин при Data Type Detection. Той сам е си. С вече тук с LED се дефинира константа. Така се го измисли. LED. А LED? LED констант. LED е трябва да идентифицираме, така ли? Да. Защото с това отива, променя. Може да може да пусне стринг. Може. И лед пак ще работи. Да. Той има ауто детек. А това ауто детек на рънтайм и на кампания. И на рънтайм. На кампания. Що? Операция. Опитул. Масиви индикшн. Новото, новото. Тюпи. Кои са Python-чите? Знаете ли какво е тюпи? Тук това го използват.
групирате типове на думите. Те трябва да са различни. И ги връщате. Една добре подредена. Удобно. Аз играх тези. Ето ви малко кандишени как се пишат. По-легче като да пишат. И това е една красива, хубава функция. Без звездички, без квадратни скоби. Можете да видите как се дефинира. Какво връща? Така изглежда гласа вече. Сбито, красиво. Така ли изглежда и форматиране? Не точно. В смисъл, реди го. Самия екскод го реди. Ще го видите, разбира се. Пак си имаме optional, non-optional параметри, property методи, getter, setter, observer, всичко. Като от Objective-C. И какво се получава? Това е малко извън контекста. Откъде може да четете? От Apple. На Ray Vanderlich. Работни туториали има. Примери. На AppSource. Може да си инсталите него. SoulSoulSwift.com. Много добър сайт. Спорта. Изключително много неща вътре. Patreon има много добри безплатни видеоуроци на Станфорд, които в момента се допълват, защото е още много. Китайци, корейци, араби, руснаци, българи, всичко. Сега съм подготвил едно примерче. От поради ограниченото време, направим малко по-бърз начин. Супер красно. Това е Xcode. Ето ето New. Ново, тук е, че може да пуснете Playground. Иначе проект се прави по този начин. Вече си избира. Кой искате да направите? Single View Application, Cashback, Game. Тук вече има също нови неща. Sprite Kit-а, който лично мен на кефи. Много по-сбит начин се случват нещата и бързо. Аз на семинара в Софтуни ни показах едно примерче. На бързо как ми пада главата в дара на летяща. От тук може да си направите вграждане на in-app purchase, ако продавате нещо във вашата апликация. Ние правим една single view апликация. Избираме си езика, на който пишеме. И за какъв девайс? За iPhone, за iPad или за iPad. Use Core Data, ако имате локална база данни, тя е тип NoSQL на телефона, Core Data Framework, който преди малко ви разказвам, той върши тази работа. Има доста добро инструмент за навигация. Казвате къде да ви е проекта. И се получава това нещо. Bundle идентификатора. Тук е Reverse Name, Domain Name Conversion. Това в случая е моя бибелка. Моята фирма, която се занимава с iOS, работа е Apple.
последното нещо е името на кеш. Верхия, бил. Новото нещо, което влезе от петицата, значи сертификатите за development и за production, може да ги менажира директно експорта. Тук може да се добавят акаунти, примерно ако работите на фриланс или няколко проекта на няколко клиента във фирмата ви и трябва да се подпишат различни сертификати и да се добавят затестване на различни устройства. От тук може да ги менажирате директно и да им казвате, като изберете откъде, ако то няма интернет. Не, може ли зум да че много да виждаме? Стане много е. Кода е по-едър, там буките са индивидуални. И тук вече се казва как да се подпише самия код. Дебъг за релиз. Такъв сертификат, като предварително Artinus Connect във вашия девелопърски акаунт. Трябва да направите апликацията, да я създадете, да си почите картинките, скриншотите. Там има подробно изисквани описания как да се направи това нещо, колко броя картинки има, колко скриншота, колко да е голямата икона, като размер, така нататък. Което е важно и без него няма да има. Това е нещото, което се билдва интерфейса. Всичко е направено интуитивно с drag and drop. Прямо на нас ще сложим един фон от това. Значи може да ги копирате в проекта, може да зададете път откъдето да си ги взима, но аз препоръчвам винаги да се копират в проекта, защото гърми. Концепция за Auto Layout. Както знаете, вече имаме още няколко екрана на iPhone 6 и на iPhone 6 Plus. И от iOS 7 вече се работи с Auto Layout. Това значи, че вие сами правите по нов различен начин интерфейс от преди това, както се редете този скрин, свиквате точки. И той вече сам си знае какво как да завърти самия интерфейс, какво да направи и така нататък. Значи да сложим фонче. Пускаме едно интервю. Отказваме коя картинка. Така се прави бутон. Тук вече също може да се изберем дали има картинка или да е само бутон. Да има ли текст, какво не искаме да има текст, просто да приема тук. За да придадем функционалност на този бутон, това нещо тук, в старата версия горе, тази иконка с двете кръгчета, това се казва Assistant Editor, беше с един фрак и една папионка, сега са го направили така. Това ви е бутона, тук съм го уедрил умишлено. Задържате Control, дърпате и го пускате на съответното място. Сега. Тук, ако ще изпращате някакъв месидж, този бутон да прави нещо, показвате да правим action.
именуват по сигурно начин в Swift, пропуснах да кажа, че вече е възприят Camel Case начин на написане на код. И това нещо ти генерира един код автоматично, който е функцията IB Action, значи Interface Builder Action, защото вие правите. Вие правите интерфейса в интерфейс билдера, затова си изписва по този начин. Ако искате, може да си го направите, имате ентусиазъм и време за губене, може да си го направите и на ръка. Никой не ви пречи да си го находите. Тук използваме, както ви обещах, Social Framework. За него пишем това нещо. Кратичко, ще ви го обясня. Това е как може да сендем един твит с social framework. Разбира се, предварително трябва да си вкарате акаунта на Twitter от iPhone ви. Какво се случва тук? Значи, функцията, която като натиснете бутона, бутона се дава Action Tab Chat Insight. Просто използва Social Framework и оттам на първия ред типа вие извиква неговия View Controller и проверява, инициира сервиса на Twitter. Това може да е Facebook. Всичките поддържани социални мрежи от Apple. Никакъв проблем. Правим си един Twitch Sheet, който е едно view, което е от iOS вътре. Не го рисуваме, ние има си го заложено. И то се извиква. И това view си е стандартно, то е едно подобче, да се върши да се кажа. И в него е Twitter. Тук е Twitch Sheet Set Initial Text, това може да зададем по този начин текст, който да ни излиза като зададен по подразбиране в самото view. Това ако го изтрия, ще ви просто няма да има нищо. Ще излезе празно, ще трябва да пишете нещо. И отдолу, значи self тук е като this при Java. И афиша. Какво значи последния ред? Значи, вие се дефинирате всичко отгоре и накрая се обръщате към него. Present View Controller е не от Social Framework, а от UI View Controller. И просто с последния ред вие му казвате да се появи на този прогрес. Обръщате се към него. Тук, в Completion, може да не е New. Може да направите обособен блок от код, който вече вътре има съответни неща, които са ми необходими да ги използвате или решите да правите някакво по-къстъм решение. Може ли едно да правиш? Слушам. Значи преди по субъекти си, доколкото знам, са били два файла. Единия public, другия private. Как сега в... Кое в Objective-C, когато се е писал на Objective-C, нали са били два файла. Единият public и другият private. И сега в Swift как са разделени два файла? Имаш предвид header implementation. Да, точно. Тук е един файл. Ама как е показано в самия код? В смисъл как... Нищо, просто пишеш в този файл, който трябва. Няма head файл. Няма header файл. Няма header файл. Всичко implementation. Има якъс интернет, защото няма да се прати. А представяме пропорците, има ли в този език? Да, да. Ама гледам, че тук викате някакви места, между ли сет, това,
Не, ползват, зависи как пишете ми само. Да, окей. Има си пропорцията. Без тях къде. А на времето можеше да девелопваш, можеше билдно за iOS, дори да нямаш сертификат, дори да нямаш 99 долара, все оставаш сега, ако ти е джейлбрейк на телефона, може да си пуснеш път искаш. Това валидно е все още. Да, да, валидно е. Значи, можеш да го билдваш, готово. Можеш да го билдваш на симулатор, да си усетиш колко си. Но самият телефон... Не, самият телефон, ако е джейлнат, можеш просто да изплюеш и пато и да го качиш там и да се виждаш. Но и Cydia в момента стана супер комерциално. Ние ще продаваме Cydia до App Store. Ето го нашето вю. Тук, разбира се, може да извикаме и локейшън, но в момента не съм симулирал локация. Няма интернет. Това е ги е нет. Те е обидна на телефона. Девайса, на който да билдвате, може да се закачат повече от един девайс, тъй един от USB портове. И това са различните симулатори. iPad 2, Air, Retina 4S, Retina 5S, 6S, Retina. И отдолу има две сайди за iPad, защото това iOS 8 има малко. Не, малко за мен не е бил iOS. Копираме моят телефон. Я да покажу това телефон. Аз тук малко пак съм се вкарал в едни филми, направил съм, нали, ако няма сетната каун да изпищи това Alert View Controller, различните алърти, които изкарва iOS-а, там с различни пропъртите може да сетнете какво да ви изкарва. Просто съм леко се понасил някакъв път, нали така. Това може да стане, само тия 3-4 реда тук отгоре. Аз обичам да се правя проверки. Въпроси? Аз имам. Можеш да ренизваш ръчно, ако искаш меморито? Предполагам, че можеш. Или можеш. Добре, а тези UI Alert Controller, това е някаква функция, предполагам се вика. Това е Alert View-то, което пищи тук, като има някакви проблеми. Не, самият начин, по който го изипваш, това предполагам, че е някаква функция, която е писана на Objective-C, в апито. И виждам, че всъщност е... Кой това всъщност? С главна буква, защото пък като гледам на тях стандарта... Това е от UI View Control. Да, ама нотацията на Swift е метрите да бъдат малка буква, а от този... Не. Това си от Foundation Framework. Това е кора. Тук не е пипам. Тук си се запазва. Тоест, става Foundation цели. Т.е. тук пишеш малки букви, ама като пишеш на обчите си неща с главни. Не,
ние Swift е кемъл. А, ясно. Обаче, тук ти се обръщаш към нещо от самите библиотеки, които са internal файлове. Те няма да ги променят. Те няма да ги пренапишат в KML Case, защото от тук на там някой, ако пише на Objective-C, знаеш как, да, чорбаш. Това означава, че Swift е чорба, защото пишеш по смъртта. Естествено, че е чорба и то продължава да е чорба. Ще бъде чорба поне още 3-4 месеца. Значи на 16-ти трябва да пуснат 10-10 плюс семити, ос хикса, това е семити. Но за Swift-а, значи те променят неща на 3 дни. Просто дефинираш нещо, казваш, че това нещо е new, примерно, и пишеш отдолу един if. If, скобички, дръдръдръдръдръ, гърми. При 2 дена не гърмеш. Но отпред, след if-а трябва да му кажеш. If, ако онова нещо е new, ти вече си написал, че е new, но пак трябва да го напишеш. И това го връщат и го спират два пъти. И не знам защо. Върши време толкова. В паузата ще има демонстрация.